Дема снимаме ли? Добре, да. Готово. Тъй, снимаш, така? Да. Така, вентилите. Различни видове. Да. Бобини различни видове. 220, 24 и други. Така. Куплонс. И куплонзите. Това е куплон. Тъй. Ключ. Ключа 17 номер. Да. Добре. Така, трябва да окомплектува този винтил. Примерно. С 220 волта бобина. Да кажем. Где е въртя акумулатор? Блести. Не мога да фокусирам. Те 220 волта примерно. Така. Той има такова. Той пък нормално отворен. Нищо не. Дай другия си. Примерно 92-18 трябва да пращам техния. Добре. Така. Ето го винтила. Така. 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 Само обираме. Да. Етикет. Етикет на винтил. Така. Куплунг. Куплунг. И изпращаме. Готов за изпращане. Така. Същата е процедурата, ако трябва да се прави с друг винтил. Да. Половин цол, един цол, в зависимост от поръчката. Да. Така. Така. Избираме Друга бобина. 24 волта промени, примерно, каквато Да. трябва. Монтираш и слагаш. Няма нужда от изпитания. Да. Я да видим се какво сме направили.